човека, като ходи навсякъде. Добре, че не проявяват интерес към кабелите, иначе още по-добре. Ама ничките са толкова сладки. Ще хвана едно да видя дали ще успея. Не така бе, мамо, бе, така си подай ръка, виж. Ама те се ме опускат. Няма. Ето ги. Маничетата, ето ги. Ама как ги хващаш така? И те ходят. Шеменака! Ръски, мъкни го този, виж къде ще падне, не мога да си разделя ръцете. Виж го, ще падне, моля те, виж го къде. Манго, вземи го, ще падне, моля те. Не мога. Душки, вземи го, ще падне. Ама вземи го, папе! Ето, тати го взе. Маме! Малък. Виж, един е розов, другия е син. Виждаш ли отгоре как са? Хубави. Накани. Бабе, шорите не ги изваждайте, че... Нахранени са, бе, пълни са им гушките, не е нещо да... Толкова са мекички. Еле. Пи. Що само по вас се катерат? А по мене не. Къде е другия? А другия? Голям. Не съм. Ето го тук е. Тук Ага. ето, виж. Той ще навре под канапето сламък. Мало. Не, под канапето няма го повреди нещо. Аз ще ти го сложа в ръцете, ама ще го държиш ли? Не. Дай си ръцете, ето над талажа ги дай. Не, благодаря, не искам. Те не хапят, бе, мамо, те просто си... Ама боцкат ме. Не боцкат, дори и не боцкат. Виж, с лапичките ми боцкат. Нямат лапи, те имат крака. Краката им са такива. Имат боцкат. ногти. Не, Ако благодаря. ги свикнем от малки да са с нас, може Да. после да искат. Виж, искат да са на скрито. Я да опитам да видя дали мога и аз да направя така пари. На тях така им харесва скрито. Искат да ходят вече, виж ги. Ами остави ги някъде да си ходят. Виж, той се спъва и пада. Става, пада. Туду. Хвани ме, папагачи. Цак. О, той търси къде да се завре. Маничък. Такъв един. Ейди, чакай малко. Виж, той иска. Абе, остави ги на земята. Сега ще падне. Ама трябва да дойде пред тебе. Сега и това ще падне. Той иска да е при другарчето си, какво? Ехо. Тата не е така по главата, не. Гледай какви са, гледай ги. Стади ги малките, тата, малките. Не дай, мамо, не дай, че те са много крехки. Чуваш ли? Чуваш ли? Ако искаш пипай голяма. Дай, че са, виж как дишат. Страги. Чакай да видим. Не ги разпилявай тия талажи.